Стана топло в Юта. Доста топло. И какво имаме? Това е най-важният артикул на велосипедиста. Какво имаме тук? Шкурка. И лепенки. 2 броя. Много е важно да имаш гума. Но лепенките вършат работа. Вчера спуках гума. Дали е залепнала? Стотинките са също много важен артикул. Да дават плътност. Би трябвало да е залепнал, защото карах почти 3 часа. Ето. Прекрасна лепенка. Невероятно. Както и гумата. Гумата е Continental и е 65 грама. Малко по-тежка от един кондом. Днеска беше доста по-добре. Вчера ме отрепа дъжда. Смихаме кокалите. И сега идва време на дрямка. Преди да са ми намерили товар. Но да. Ай, бай.